работим в землищата на селата Карапелит, Подслон, Гешаново, Миладиновци, Енево. В този периметър са ни полетата. През тази година ситуацията с жътвената кампания не е от най-радващите, най-благоприятните. С оглед на засушаванията, които бяха през зимата, липсата на сняг, на дъждове и не на последно място късните слани, които паднаха около края на март месец, началото на април, имаше така доста дни с доста ниски температури, оказаха негативно влияние върху развитието на пшеницата и в резултат на това тази година жътвата на пшеница започна с около 10-12 дни по-рано. Резултатите не са никак добри. В района, землищата, които изброих, значи добивите варират от порядъка на 20 кг, 140, 200, 250 до 340 кг. Ами всъщност те очакванията не се оправдаха. Ние очаквахме да не женем, не женем. Добивите са доста по-надолу от това, което могат сортовете, които сеем. В момента сме намираме на поле, което е 750 декара. Средно, може би, поне на замерванията, около 200 кг добива от полето. Женим от 50 до 320 кг пшеници в региона. И пак сме по-добри от колегите, които са в крайморските общини, защото там е изключително лоша обстановката. Там наистина женат под 100 кг пшеници. И голяма част от полетата вече са развалени с пшениците. В този смисъл нашите очаквания се оправдаха. Зимата беше достатъчно неблагоприятна, пролетта също. Това, което виждате в момента зад мен, е картината в почти цялата област. За съжаление, липсата на дъждове, някъде и наши грешки като специалисти, но общо взето причината е в климатичните условия, които наложиха по-ранното влизане на пшениците. Виждате какво е, почерняха. Трагично е положението в областта. Ситуацията е доста неприятна. Не на последно място мога да отбележа и до някъде и нашата грешка, тъй като следейки прогнозата за дъждовете през март месец, се надявахме, че ще паднат дъждове и извършихме едно допълнително второ подхранване на посевите с азотни торови, което влоши ситуацията. Това вече мога да кажа, че е наистина човешка грешка, но синоптиците просто не можаха да предскажат точно каква ще дъждовете. Пшеницата тази година е доста зле, сушата лошо на удари. Добиви от, не знам, 50 до 150 ли ще, 50 до 250 ли вече. Те първа предстои да оженим и да видим какво ще изкараме. Но общо взето слабо в сравнение с останалите години. Такава сушава година през моята малка вече практика от 25 години, аз лично не помня. Помня дъждовна година, 1997 година, тогава беше много тежка година, когато лятото беше с изключително много дъждове, тогава пък имаше друг проблем. Покълване, жътвата приключи на пшеницата началото на септември. По памет се сещам около 5-6 септември. Това е другия проблем, вече прекалено много полага. Но така сушава година не помня. Влязахме в лятото и астрономическото с много дъжд, което обаче за голямо съжаление нямаше абсолютно никакво значение за пшениците, освен да свали хектолитъра им и да влуши качеството. Хектолитровото тегло е далеч от това, което се изисква, за да бъде пшеницата годна за износ, годна за ползване в хранителната промишленост. Така че не са добри резултати. Дано да не паднат показателите на посевния материал, който ще отделяме и който, за съжаление, в много малко количество ще бъде. Просто семена за есенната кампания много трудно ще се намерят. Дано да са качествени, защото ако не са качествени, не знам откъде, просто ще се вземат семена за есенната кампания. Това ще бъде проблем. Това, което очакваме от тук нататък, е спада на цените заради световната конюнктура. Там, така или иначе, целият свят жени пшеница. Това, че в Добруджа не сме оженали или в Бургаско, няма да даде никакво отражение на цената.
И ако нямаме и качеството, което е необходимо за хлебните пшеници, ще влезем твърдо в графата фуражни пшеници. Какво ще се получи на финала? Много загуби. При приход, който е в размери на 56 лева от декар пшеница и разход без ренти, коментирам в момента, защото сме много далеко от рентите, разход, който е между 80 и 110 лева на декар, зависимост от това какво производство правиш, как го правиш, ами разликата остана около минус 40 до минус 60 лева, което трябва да бъде компенсирано по някакъв начин. Сега лоша новина е, че пшениците вземат много голям дял в производството ни. Може би около 40% от площите са пшеници или така наречените есеници, но поради невъзможност на рапицата в регионите да стават на Добруджа, тая година масово се сяе пшеница ечемик. Като ечемик има доста малък дял в това отношение. 40% от площа в земеделска кооперация е заето от пшеницата. Уставите на почти всички земеделски кооперации е записано 30% от произведеното в отдадената култура. Смятай, 50 кг, какво излиза? Просто нищо. Ами, трудно ще бъде с рентите. Не знам как ще се... Дано онова, което виждаме в пролетниците, да компенсира от части, но не напълно. Загубите, които ще имаме от пшеницата. Дъждовете, които паднаха последните дни, дават такава надежда. Но ето днеска разговаря с председателя на кооперацията в Дуран Кулак Спас Георгиев. Там пък количество на дъждовете е съвсем минимално тази пролет. И състоянието на пролетниците също не е много добро. И сега тия 40% трябва да ги компенсираме с другите 60%. Дали слънчогледа ще стане? Надяваме се. За царевицата е прекалено рано. Царевицата, ние имаме тук края на юли, началото на август, имаме един страхотен сух вятър, който на практика редуцира доста добивите на царевица. И да на Господ да е с нас и да компенсираме там нещо, въпреки че такава загуба няма как да бъде компенсирана. По-скоро тази година ще бъде въпрос да оцелеем и да влезем в следващата година с добри семена, доколкото е възможно вече в случая, и да си засеем новото производство. Това са надеждите ни в момента. Загубите ще бъдат големи. То просто не знам как може да се компенсира от нещо, от някоя култура или загубите ще бъдат големи. Просто много тежка година се очертава до края на годината. Това ще бъде свързано и с изплащането на рентите, с изплащането на торови, препарати и други такива консумативи, които сме ползвали за производството, тъй като и там се взима до някъде на отсрочено плащане. На дека разхода е около 120 лева до момента. Ако се очаква някакъв приход около 30 лева на декар, всеки сам може да си изчисли какъв ще бъде размера на загуба от единица площ от един декар. Разговарял съм с почти всички колеги в областта. Добива варира от 50 до 150 кг от декар. Смятайте при 50 кг, айде да кажем 30 стотинки на килограм. Какво е? То направо, значи при обследването, така каза министър, ще се плаща за площите, които са на 100% провалени и изорани. Добре, при 90% от пшеницата, която е провалена, 10% получава примерно 30 кг или 50. Какво ще прави този производител? То не е само за земеделски, това важи за абсолютно всички. Арендатори, дребни земеделски производители. Много е пред фалит ще бъдат някои от земеделски производители. Фалити в прекия смисъл, нали, колега, който да се е отказал, едва ли ще има. Поради проста причина, че това е много години труд и усилия, много трупане на капитал, на активи и страшно много инвестиции. Фалити ще бъдат, тези фалити на практика, за да не са фалити в истински икономически смисъл на думата, ще бъдат спонсорани от доставчиците ни. Всички са наясно, че в земеделието има страшно голяма фирмена задлъжнялост, междуфирмена. И тя в момента трябва да бъде изплатена. До края на август-септември са падежите за плащания към доставчиците. И всъщност това ще са хората, които ще поемат негативите на тая година. Банките доста консервативно почнаха да гледат на бизнеса ни тази година. След промените в
зимата и пролета. Доста така консервативни станаха по отношение на отпускането на кредите. Което е нормално, ли? Всеки си пази парите и не иска да ги дава на човек, който би фалирал. Да се надяваме, че времето ще е добре, ще е с нас и оттам, ако можем да компенсираме загубите, ще е добре за нас. Ще можем, ще издържим. Надеждата крепи човека. Надяваме се. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.